Мисля, че не. Защото знанията, които придобива духовният човек, са достатъчни той да може да се справи с това. И ако стигне на ниво, където му казваме приемане, той вече страха няма да го има. Страха няма да го има и сигурността ще бъде голяма, защото той ще бъде защитен от абсолютно всичко, да не кажем всичко. Така. Става, когато има два страха. В частни случаи. Когато има два страха, какво става? Човек кое избира? Избира по-малкия страх. Това са неща, които са във връзка с решенията на човек в обществото. Има два страха. И малък страх. Човек избира това, за да не го е страх много. Значи, неговото действие трябва да е такова, че да преодолее големия страх. Ако имате, например, един пример от битието, един бизнес, някакъв политик на някакво възлово място, обаждат се по телефона и му казват, че направиш това там или какво си или ще те отрепнем. Така. Той какво прави? За да направи това нещо, има малък страх, защото от закона страх няма и голям страх от това да не го отрепят. Той избира да свърши нещото. Разбрахте, значи той избира това, от което по-малко го е страх. Този смисъл, значи, тази техника, че човек избира това, от което по-малко бъде страх, се използва много често в политиката, в глобалната политика. Например, Елцин беше избран единствено благодарение на рекламната кампания, която направиха срещу опонентите му националисти и комунисти. Понеже им казаха, нали, рекламата вървеше така, че връщайки се на власт старите комунисти, ще ги унищожат, ще стане не знам си какво, не знам си какво, не знам си какво. Създадоха големия страх на хората от тях и тогава те го избраха. Имаше един филм, американски филм, между другото, точно за това. Нали така беше, американски екип, който да му прави нещата и правиха точно човека, който им беше необходим. Така. Свършихме с страха на човешките слабости. Пак кантарчето. В кантарчето какво заменяме? От едната страна на думата. От едната имаме съвест. От другата имаме какво? Печалба за сметка на другите. Това е. Какво избира вече зависи от самата личност. Че може да избере съвестта, но по-често се случва да избере това. Значи това е теорията на човешките слабости. Човек се поддава на слабостите му, когато го предвеличкат, когато му предложат нещо, което, дето се казва, може да го вземе и така, дорите без никаква. Стигнаме до теория на корупцията. Какво ще правим с кантарчетата? При корупцията. Така, значи имаме първия вариант. Имаме съвест. Кантарчето нека да направим. От едната страна е съвест равна на 0. От другата печалба на макс, като рекламата там да пише. Печалба малко тук, толкова е повече тук. Значи ако съвестта е малко по-голяма, ще има по-малка печалба. Това е едно кантарче, един закон. Ако съвестта е максимална, печалбата за сметка на другите няма да има. Максимална печалба. Се прави баланса в това. Съвестта с какво трябва да се заменя? С страх от закона.
Нали? Лесно и просто. Закон, а не за, закон отделно. Разлика. Пишем печалба. Колкото повече го е страх, толкова печалбата ще бъде по-малка. И ако достатъчно го е страх, ще стане един такъв истински обществен вариант, който би трябвало да бъде страха да е максимален, от закона страх от закона. Максимум, а пък другото да е нула. Печалбата да е равна на нула. Значи говорим за печалба, за сметка, да, на някой друг, за нещо, там дето да си направил труда. Като корупцията трябва да я разграничим като понятие. Значи корупцията не е заплащане за свършена работа. Не е заплащане за свършена работа. Корупцията в буквалния смисъл и превод е разруха. Разруха, разпадане, в смисъл на обществото. Тя води до страшно много неща, които няма да не стигне въобще времето. За някакви неща само ще кажа. Това го свършихме преценка на ситуацията. Тук ще почнем така. Човек от какво има нужда, за да бъде в хармония, за да живее един нормален живот? Първичните неща, обикновените неща. Това са три неща. Първото е храна и вода, слагаме ги на едно място, защото не ги приемаме. Второто е облекло, третото е сигурност. Всичките неща, с които човек може да живее. Има ли тия три неща, всичко останало ще го набави. Така, нека да ги напишем. Значи, човек има нужда от храната и облеклото. Взема ги от земята, няма откъде другаде. Всичко материално, което ми се дава, е оттам. Което ще рече, че тези две неща ги взема от земята. Така и определяме земята като нещо първото, нещо от всичкото, нещо изключително важно и без което не може въобще да съществуваме. Като под земя разбираме не само цялата планета Земя като Земя, територията, пръста, която ражда плодовете на всичко, което имат в случая българите, които живеят в България. Хората, които живеят в България. Така, остана сигурността. Сигурността, какво е? Сигурността, това е реда. Реда на обществото. Това, което върши обществото, това както е подредено самото общество. Сигурност пишем равно на ред. И да видим самият ред, какво зависи от него. Зависи всичко останало в нашия живот. Отгоре пишем здраве. Здраве. Освен тия техники, които различни хора ги прилагат, изчистване, здравословен начин на живот, има едно нещо, което се казва здравеопазване, което е част от обществото. И днес говорим за обществото. Значи писахме здраве, в този смисъл, че то е като част от обществото. Така, след това работа. Човек без работа не може в общество. За да се чувства добре, какво му е необходимо? Реализация. Значи да направи нещо полезно за себе си, да му се зарадва, че го е постигнал. Обикновено то е свързано с работата, която завършва. Реализация. След това енергия, защото на студено не може да се взима. След това мир, значи аз не ги подреждам по значение. Мира е необходим на всички, защото иначе много зле. И още околна среда. Като в околната среда включваме природата и човешките отношения. Всичко, което е около тебе. Стигнахме до там, че трябва да измислим, да решим реда. От какво се контролира реда?
Защото без него тези неща няма да ги има. За храната, водата, облеклото разбрахме, че е земята. Реда се контролира от едно нещо, което наричаме правосъдие. Какви са функциите на правосъдието? Те са да контролират нарушенията на реда и да решават споровете в обществото, което пък е свързано с околната среда, като отношение между хората, като настроение, като общо качество на отношенията между хората. Значи тук пишем отдолу правосъдие. Справедливо решаване на споровете. И според закона. Решаване на споровете според закона. Червено. Да свържем нещата. Ето за правосъдието. Да. И правосъдието е това, което въздейства върху реда. Важно нещо – правосъдието. Казахме земята и правосъдието. Сега трябва да направим първите изводи от ситуацията до тук. Веднага ще ги правим, после да не се връщаме. Понеже земята е нещо, без което казахме не можем. Не можем без територия, която има земя. Ситуацията в България. Земята може да се продава на всеки. Има някакво ограничение до малко, там някоя година, след което чужденците могат да я придобиват. Правилно ли това? Според мен не е. Продажба на земята да отива в чужди държави, в чужди общества. Не пишем първото нещо, което трябва да се промени, решихме го да бъде не. Пишем не. И слава резултата. Ето не. Значи не, продажба на земята, казах обещание. Какво става в правосъдието? Правосъдието по принцип е какво е? Едно е, решава по някакъв начин, да казахме, осъществява контрола върху нарушителите. От друга страна решава човешки съдби. Във всички случаи решава човешки съдби. Дали ще накаже някой, ще го тикне от затвора, дали някакъв спор ще го реши според закона между двама души, той решава съдбите на всички. Решава съдбите на трите страни. Значи имаме спор между двама души, там участват три страни. Двамата души плюс съдията. Съдията решава съдбата на единия, решава съдбата на другия, решава и своята съдба. Как решава своята съдба? Правим пак кантарчето. Различни ситуации има. Едната ситуация е да даде правилното решение, където какво работеше, страх от закона или съвест, каквото искате да служите от едната страна, където нещото е в равновесие. И откъдето и двете страни, сега ако сложим страха, би трябвало да отиде нагоре, но общо взето нещата се правят така, че и двете страни да бъдат удовлетворени. Нито хем агнето да е цяло, хем вълка да е сит и така. Казахме, говорим за човешките слабости. Имаме две страни, един човек, който решава. Когато човек има слабости, той много лесно се подава на едната страна, даде му платимо и нещо решено в него полза. Когато за съдията върши следното. Тук имаме печалба и страх